Слагай радио и телевизия Делта, имам удоволствието да ви представя един от най-харизматичните и магнетични български актьори, Христо Шопов. Здравей, добре дошъл в Русе. Радвам се, че прие поканата ми. Знам, че не ти се случва често да даваш интервюта, но тази вечер предстои да видим на русенска сцена един спектакъл, който се казва Всичко или нищо, след като миналата година ви гледахме с до година по същото време и ето тази година по същото време пак сте тук на русенска сцена, само че в малко увеличен състав, заедно с Сирин и Жамбонас. Тази категоричност на заглавието Всичко или нищо за теб присъства ли в живота? По-скоро категоричен ли си или по-скоро човек на баланса? Зависи от ситуацията. Понякога съм категоричен, много пъти съм поемал риска и се случвало да губя. Така че имало е случаи, в които е било нищо. Аха. Да, така че, но така, аз мисля, че всеки понякога е изправен при такъв избор. И както са изправени героите в нашата постановка, всеки има такъв момент. Случва ли ти се често да излизаш от зоната си на комфорт? Много често. Като спомена, че поемаш рискове. Не случва ми се. Но, така. Налага ти се или просто обичаш предизвикателствата? Не. Налага ми се. Предпочитам да живея спокойно и да нямам, така, да нямам изненади и предизвикателства, но те се случват независимо от мен. Тази пиеса е написана специално за теб от сестра ти Лиза Шопова. Тя е режисира. Тя е написана специално за нас тримата. За вас тримата, да. Да. Вас тримата. Какво е да те режисира собствената ти сестра? Ми, в началото е странно усещането. Никога не съм предполагал, че ще ми се случи. Но така, ето, живота под нас и такива изненади. Ами, работихме чудесно. Така, съвсем нормални взаимоотношения между режисьор и актьор. А каква е връзката ви с нея в живота? Често ли се виждате? За съжаление не се виждаме много често, но се чуваме често. Така, винаги сме заедно на най-важните празници. Правим така, че да бъдем заедно. Да. Миналата година ви гледахме с Лилия Маравиер. Тази година включваме и Ирини Жамбонаса в този прекрасен тандем. Всъщност разбрах, че идеята е била на Лилия за това включване. Точно така е. Идеята всъщност дойде от публиката. На много места ни питаха, ще дойдете ли с нещо друго, пак двамата заедно. Пред нас стои възможността да направим втората част на година по същото време, но смятаме, че този спектакъл има още живот и не трябва да бързаме. И решихме, нали ли беше идеята, да търсиме текст, който да бъде за две актриси и един актьор. Започнахме да търсим, като визирахме Ирини. Да. Но това е идея наистина на Ирини Маравиер. Започнахме да търсим текстове, попаднахме на разни текстове. Имаше... Насякъде нещо не достигаше. И накрая решихме, Лиза, да... Така иначе имахме идеята тя да го режисира. И тъй като тя правила опити в писане на текстове, решихме, че е по-лесно место да адаптира някакъв текст за нас. Снимата на... Просто да напиша текст за нас тримата. И ето, че се случи. Да, и от двойка станахте тройка в един момент. Вие всъщност сте си партнирали само, че на големия екран, в LoveNet и Маргарита Маргарита. Каква е разликата сега? Да сте пред камера, тук сте на театралната сцена? Първата разлика е, говорим за Маргарита и Маргарита, че тогава има 30 години. Ема годините да не ги броим. Нещо не ги напомня. Нали така, относително понятие времето? Колкото да относително 30 години са 30 години. А през това време така се е случило, че не сме поддържали близка връзка, не сме се срещали на сцена или въобще в друг проект. И така,
чувството е много приятно да се срещнеш с човек, с който си работил добре и... Бързо се сработвате. О, да. Определено не е нужно да си обясняваме дълго. Тази пиеса е вдъхновена от темата за приятелството и любовта, поне аз не веднъж го съобщавах това по радиото. Точно така. Възможно ли е тези две неща в живота да вървят ръка за ръка? Когато има любов, да има и приятелство. На мене не ми се е случило в живота. По-точно ми имало е случаи, в които едно приятелство премина в любов, с което се губи приятелството и така, това се е случило на всеки. Да. Много трудно може да има човек и двете неща. Тук, така, нашите герои са поставени в интересни ситуации и трябва да взимат... Категорични решения. Категорични, даже да не кажа екстремни. И така. Но в крайна сметка, Господ ни е дал правото на свободен избор и това е най-висшето човешко право. Така е. Така че, може би и категоричните решения все пак са някаква наша привилегия. Ако се погледне от тая гледна точка. Не знам, може и да е привилегия. А темата за любовта си е вечно в изкуството. В този ред на мисли, от какъв ъгъл се гледа на това чувство в пиесата? От какъв ъгъл поглеждате? Не бих искал да говоря за сюжета на пиесата. Да. Така, наистина, това са двете основни неща, за които става дума. За приятелството и за любовта? За любов и приятелство. Има много изненадващи ситуации, които се надявам да бъдат забавни на публиката. Понеже салонът вече е пълен, се надявам да дойдете пак и да ни с този спектакъл, за да могат да гледат повече русенци. Ние планираме да идваме пак и с година по същото време. Чудесно. Това е чудесна новина. Така, вероятно тази есен ще ви. С удоволствие ще ви чакаме. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта разговарям с големия актьор Христо Шопов. Синът и Наум, вече го гледаме в Откраднат живот доста отдавна. Има много фенове. Така е. Е събрал. Така е. Той обаче не е професионален актьор, в смисъл такъв, че учи медицина, доколкото знам, последна година. Сега ще бъде последна година. Да, последна година медицина. Ти харесваш ли играта му? Одобряваш ли я? Да, смятам, че се справя чудесно. Въпреки, че това е едно... Ще ми се да вярвам инцидентно участие. Така ли? Да. Не ти се ще да тръгне по този път? Самия той не искаше, заради това избра друг. Да. Сега така се случи, но това се случи според мен, защото темата му е много близка. Да, той играе себе си на практика. Да, играе, един вид. Така играе нещо, което му е близко. Да. Сега вероятно ще се появат други предложения. А имал ли си някакви забележки? Правиш ли му понякога? Ако ме попита нещо, тогава му казвам. Да. Ако не ме пита... Не си от тези родители, които се натрапват? Не бих могъл. Той е на 24 години ще стане. Така че на мене никой не ми се е натрапвал на 24 години. Баща ти? Не, никога не ме... Не, никога не ме... Само ако попитам. А възможно ли е да го отклони от пътя му, според теб, тази роля по някакъв начин? Да му хареса, защото то кръвта вода не става. Него със сигурност му харесва в момента. Да. Така, тази популярност. Чувства се добре, виждам. Да. Надявам се да няма изненади. И явно не си доволен от съдбата си на актьор, за да го казваш това нещо. Не от твоята лично, по-скоро от трудностите в тая професия, може би. Не смятам, че е най-подходящата професия за човек, който живее в България. Деликатно казано. Да, но това може да се каже за куп други професии, така че... Да. То лесно няма, дето има една приказка. Няма, така. Всъщност, той обсъди ли с вас решението си преди да влезе в сериала? Да, то трябваше да... Тогава беше и в сесия, и беше в много тежък режим. Сутрин ставаше в 5 часа, за да може да учи преди снимки. Така е, но той си го избра и си го така... изтегли на гърба си.
Аз имах тук един въпрос с майка му. Как сте приели решението му да става лекар, а не актьор, но ти вече ми отговори. С огромно браво. Всъщност, дядо ти още е бил директор на Старогорския театър и заедно с баба ти го създава този театър. Ти приемаш ли тази професия като нещо, което ти е било даденост и е трябвало да се случи? Не. Значи даденост, призвание... Орисия, може би. Не. Да. Гледам на това като на стечение на обстоятелствата. Uh-huh. И не виждам нищо специално в това. Всъщност ти повече си работил в киното, отколкото в театъра, струва ми се. Сега как се чувстваш на сцената? Харесва ли ти? Чувствам се добре. Така все пак да не забравяме, че това е една и съща професия. Да. С някои... Но може би изразните средства са малко различни. Зависи. Пред камера. Зависи. Зависи от много неща. Чувствам се добре. Никога не съм предполагал. Аз когато спрях преди около 15 години тази пауза, не съм си казал, аз повече няма да се занимавам никога с театър. Mm-hmm. Просто така се случи, че нямаше предложения, които да ме... Да те очароват, да те грабнат. Да, които да ме занимават достатъчно. И така се случи, че се появи първо, второ, трето. Ще видим, не знам. А критичен ли си към себе си, когато се гледаш на екрана, защото... Да, и трудно постановките... се гледам. И трудно се гледам. Гледам, един път гледам обикновено. И не повтарям. Тая критичност откъде идва? От зодията или от какво? Не вярвам в зодии. Не знам. Не знам, просто... Просто винаги си мисля, че е могло да се случи по-добре. Да. Но така не съм... Взискателен си към себе си. Не съм само аз такъв. Да. Това е присъщо на повечето ми колеги. Но все пак винаги си бил различен от другите актьори по някакъв начин. Аз така съм те възприемала. Не мога да кажа. Не обичаш суетата. Не, не обичам. Не обичаш да се звездееш, да даваш интервюта. Не обичам, не давам интервюта, не хода по светски събития. Така, не е ли страх това за един актьор? Не участвам в фалшива благотворителност. Да, чуждо ми е. На мене ми е чуждо. Иначе не си против благотворителност? О, не, не съм. Ли? Но съм против показната благотворителност, за която се сещат хората по... Кампанийна такава, по да, Коледа, Великден. По някои така големи християнски празници и така. Да, всъщност Русе е поредния град от националното ви турне. Правиш ли разлика между хората в салона, на различните места? Правя. Публиката е различна. Спомените ми за представлението в Русе, което всъщност ни беше първото излизане извън София, ако си спомням правилно сега по пътя. Така ли? В Русе е било първото ти излизане? Да, беше така, усещането за много хубава публика и за много хубав спектакъл. Надявам се тази вечер да бъде същото. Има места, на които публиката е по-различна. По-резервирана, може би. Да, в някои по-малки градове хората, които така си мисля въобще, напоследък се заговори за кодекс на театралния зрител. Mm-hmm. В някаква степен ние наистина трябва да възпитаваме в това как трябва да се отиде на театър, как човек трябва да се държи в театър. Може би как трябва да бъде облечен, като отива на театър. Това ще дойде от само себе си. Едно време в тази сграда, в операта, хората идваха с дълги рокли, да, с шалове. Да, майка ми имаше две дълги рокли и два различни шала за спектаклите. Това, което имам предвид е, че както в един тенис матч има правила как трябва да се държи публиката, в театъра не е много по-различно. Най-малкото поне да не звънят телефоните по време на спектакъл. Това е нещо, което е ужасяващо. Или да погледнеш към залата и да видиш как светят телефони, което някой нещо изключително важно. Нещо страшно важно се случва, изпуска в живота си. Стой си вкъщи. Много е неуважително това. Не, това пречи на хората, освен че пречи на нас. Говоренето, влизането, излизането, тряскането на врати. Но русинската публика все пак се слави тя със своя консерватизъм, но и със своя добър вкус. На много места сме чували, че тук публиката е по-особена, тя е по-взискателна, може би. Да, ние пък им даваме най-доброто от себе си, така че... Благодаря ти за този разговор и на добър час и до нови срещи!